Вашите аплодисменти за една дама, която сега не само ще подари честита от България, за да се връщат по-често, да се бъде тук за постоянно. Ясно ли не? Това е хората. И затова гей ще изпее красиви и хубави български песни. Защото нашите младоженци, може ли да кажа нещо? Вчера имаше, знаете ли какво имаше вчера? Падаха звезди много, имаше звездопад. И аз пожелах едно нещо. Пожелах си едно нещо. Ако се да сте живи и здрави, си пожелах отново ти да хвърлиш всички строителни инструменти, да си хванеш ти фотоапарата и камерата. И да си си тука! Защото като сте си тука, ние сме тука. И по-често да се виждаме, както се казва, па и да си вкъщи си един и си е по-добре, отколкото там в чужбина и по-добре, знаете. И това? За това ще ми правим добре. Друга полисменти, защото специално тук не готвим да гавим това. Специално.
се намесвам малко. Малко се намесвам за програмата. Надявам се. Паскале, ти сам каза очаквай неочакването. Гергана Стефанова, ние нашето семейство, семейство Кръстев, искаме да ти благодарим. Хиляди благодарни си това, което тази вечер ти направи за нас. Обичаме те и винаги си с нас. На здраве на всички! Последния ми поздрав за вас, с най-голям, една тематична песен, майстро музика. Благодаря за това. Снимате бойката! Може да е консулачка. Чукам аплодисменти! И за подкреплението, моите чета медали за моите срещу полицейски.